В края на тържеството митрополит Николай раздаде на всички деца икони с образа на светите баташки мъченици. Христос воскресе, честит празник! Воистина воскресе, честит празник и на вас! Откъде сте дошли днес? Ние сме от село Труд, аз се казвам Екатерина Тошева, преподавател по религия и сме тук с 45 деца, изучаващи религия СИП и ЗИП. В вашето училище от колко време се изучава СИП религия, СИП и ЗИП религия? 15-та година вече изучаваме, като религия се изучава от детска градина, още две групи, от 3-та и 4-та и от 1-ви до 8-ми почти всички деца изучават религия. Колко групи имате в училището по СИП и ЗИП религия? 6 групи са от 1-ви до 4-ти клас като ЗИП. И 5 групи от 5 до 8 клас, които изучават СИП религия. И така имаме вече традиция в продължение на 14 години. Децата се запознават с християнските ценности. Имаме голяма подкрепа от църквата, отеца. Имаме си неделно училище към храма. В нашето село работим така в добър екип. Читалището, църквата, училището, кметството. Имаме много изяви, като участие в коледните концерти към Пловдивска митрополия. Сега доведахме децата тук в Батак да поздравят населението с стихотворение за празника. Ще имаме участие след малко и всички деца са много щастливи, въпреки дъжда, който така ни изненада. Но децата са много радостни, че Пловдивския митрополит Николай подари на всяко детенце по една иконка с лика на баташките мъченици. И децата научиха много за този празник и това е така ден за тях, който се учат с народолюбие и вече всички знаят какво са направили, каква жертва са принесли те пред алтара на Отечеството и на църквата тези свети мъченици, които са били готови да дадат живота си и са жертвали семействата си, децата си, но с готовност да не приемат тази ислямска вяра, да запазят своята бащина вяра, християнската, предадена от отците ни. Честит празник на всички! Честит празник и на вас! Христос воскресе, честит празник! Здравейте! Воскресе! Откъде сте? От град Септември сме, учим в село Христо Ботев, в клуб Християнско изкуство и също посещаваме СИП религия. Защо днес сте дошли тук? Ние дойдехме, за да се поклоним на мощите на баташките мъченици в църквата Света Неделя и да присъстваме на службата. А откъде се породи във вас това желание да изучавате СИП религия? За да разберем повече за Бог и че не е само тази гледна точка в света, да разберем за повече за Господ и за християнската религия. Благодаря ви. Тържествена програма за празника на светите баташки мъченици бяха подготвили ученици от село Труд, изучаващи религия като свободно избираема подготовка. Отечествен батачани са призовани да извоюват своята свобода, а силите в боя са неравни. Започва се нечувано клане. Османците съсичат стари, млади, обират, палят с демонична стръв, навред глави и трупове грамади, текат реки от християнска кръв. До край се бият войните баташки, с дивата башибузушка сган, полага до един глави юнашки, изгарят живи в кървавата бран. Мъжествено се бият и жените, а църквата обръща се в ад. Кръв плиска по иконите, стените, деца и пеленачета пищят. Проклети да сте кръвопийци, вика гневно поп Нейчо, заплюва сбирщината зверолика с презрение и страшна проклетия. И жертват се батачани на своята голгота,
не се отрича никой от Христа. Полагат си имота и живота за вяра, правда, свобода. Поклон пред вас, свети, баташки мъченици!